Здравейте, така, ой, срещу Шурикен маняка. Даже не го виждам и... Чакай да ви покажа. Да, ето го, ето го. То се прави много. То аз не знам дали се прави. Прави се, бе, Джени. На важната работа. Айде, фаш се! Де цигани, виждате? Аз не знам да им нам. Още не знаете какъв съм. Вижте го този. О, ти се бият. Като цигани. Като цигани. Аз малко държа да не нямам. Направо селска борба. Хора, това е селска борба. Хора, виждате мене. Това е селската борба. Виждате ми сега, виждате ми. Селската борба. Да, виждате вече с толс. Преди, да, вече не. А, Преди! Само с диволуци ли си, бе? О май гад. О май гад, бе, станало тече всичко. О май гад, трима! Някои цигани